Хотелиерът Иван Цанов е приютил няколко украински семейства в хотела си в Слънчев бряг. Хората, намерили там подслон, обаче имат нужда от всичко – облекло, завивки, храна. Избягали са от войната единствено с дрехите на гърба си. В този сак е събран багажа на 5 човека. 3 дена пътувахме. Децата бяха само на хляб и вода. Докато бомбардираха, гледахме. Птиците дори не летяха. Само взривове. Страшно е. Много е страшно. Там са родителите ми, сестра ми с децата си. Юрий, Антонина и трите им деца са оставили близките си в Киев. Мъжът е с две висши образования, работил е в Украина като директор на предприятие. Въпреки ситуацията, той не се отчаива. Първо искам да изкажа огромната си благодарност към България, че ни приюти. Пред нас реално има война. Война не като по телевизията и филмите, а истинска война, която загиват истински хора. Живеем непосредствено до Киев и точно до нашето жилище паднаха първите бомби в 5 часа сутринта на 24 февруари. Ние се събудихме от ракетния удар. Там остана сестра ми и наши приятели. С много от тях нямаме връзка. Това е много голям проблем. Диана и малката й дъщеричка Ева също са намерили убежище в Слънчев бряг. Жената е лекар, а съпругът ѝ е останал да брани родината. Спасибо за помощ. Благодарим за помощта и подкрепата. Надявам се, че ще се върнем у дома, ще се върнем в Киев. Боли ни за нашата страна. Слава на Украина! Сега е много тежка ситуацията. Има бомби. Вървят преговори, но разбирам, че те не дават никакъв резултат. Страхуваме се и ние не разбираме как ще се развият нещата в нашата страна. Украинците са отвадни в хотела на Иван Цанов. Той им е дал покрив, а ресторант в съседство за сега се грижи за храната. От БЧК и други граждански организации помагат, но запасите са на изчерпване. До момента държавна институция, свързали се с вас, попитаха ли имате ли нужда от помощ, от съдействие? Не, никой не се е свързвал с мен. Много се надявам държавата да някой представител да се свържи с мен и да намерим решение на въпроса, защото това не е само изхранването и лекарствата, които са необходими за хората, а има и разходи, които са покрай тях. Аз не знам дали ще издържа със собствени средства да ги покривам тези разходи. Украинските семейства ще останат в България, докато ситуацията в страната им се успокои. До тогава обаче те имат нужда от нашата помощ.